Хора, днес ще играя The Baby in Yellow, т.е. бебето в жълто, за първи път. И сега започваме в нощ 1. Да видим какво ли ще стане с това демонично бебе. Вижте го! Вижте го колко сладко гледа с тези карвясали очи. Яла така. Мога да го пъхна в тоалетната. И... стой там. Добре, трябва да ти взема бутилка, докато ти седиш в тоалетната. Взимаме хладилника. Шенцето. Каква е тая котка? Хайд. Да си. Видяхте ли му очите? Той е щастливо. Добре, стой тук. И... още една котка. Така, бебето къде изчезна? Защо седиш там? Поне си с нов памперс. Там пише да взема бебето. Да го сложа в леглото му. Добре. Трябва да му прочета книга. И да седна. И... някаква история. Добре, както и на мен не ми се слуша това. Да минаваме към играта. Така, то заспа. Трябва да напусна и да затворя вратата. Трябва да гледам телевизия. Добре. Заспивам. И так, много интересен филм гледаме. Къде си бе, бебешор? Пак ли искаш ли? Къде си? Ехо! Добре. Кое плуши? Сигурно котката, защото приказката беше с някаква котка. Да напусне да затворя вратата. Добре. Трябва да гледам телевизия. Вратата се отвори, но не ме интересува. Сигурно е избягал. Така, да гледам телевизия. Трябва да видя бебето. Какво правиш? Да затворя и да напусна вратата. Заключено. Да направя нещо за ядене. Може би тост с кашкавал. Сирене. Или кашкавал, каквото и да е. Добре, отваряме го. Взимаме хляб. Сиренце. И още една филийка отгоре. И... не. Не нахраниме. Добре, бе. Трябва да нахраня чудовище. Бебе чудовище. Моля. Добре.
Опа. Какво се случи? Моля, къде отидох? Не знам къде отидох, но със сигурност не искам да съм тук. Врата. Да нахраня бебето. Добре. Пак онова място се телепортира. Майко. Колко гневно изглежда. Пак ли се изпазя? Защо ме заключи там, а? Опа, какво стана? Какво? Добре, явно трябва да взема биберона за спешни случаи. Мисля, че бях видял, когато този вълшебен памперс отворя. Добре, взимам го. Взимам биберона. Къде си? Искаш спалнята? Добре, демон. Не, това е много добре. Искаш овчицата? Втори бука. Звук, който винаги се сменя. Добре, просто скип пропускаме всичко. Бебе, какво правиш? Good night. Лека нощ. Не съм сигурен колко ще ми бъде лека нощта. Въобще не съм сигурен. Ами, добре. Щом мисля, че отидохме на четвърта нощ, смятам видеото да приключи тук. Чао, хора.